Здравейте! Казвам се Анелия Мицева. Заповядайте в моя видеоофис. Аз съм сертифициран вдания терапевт по техника за емоционална свобода и основател на консултативния център Energy Mentor. В тази сесия ще ви науча много ефективна, но лесно изпълнима енергийна техника, която сериозно ще намали стреса ви за 1-2 минути. Да, чухте ме добре. Само за 1-2 минути ще намалите стреса си, използвайки ТЕС. Повече информация за техниката може да разберете в друг гратис видеоклип или като посетите моята веб страница. Единственото, което ще трябва да направите, е да потупвате с 2 пръста по 3 ключови акупунктурни точки. И така, първите точки са под окото, другите са 2 пръста отстрани на ключицата и третите точки са 10 см под ръката. За дамите това е линията на сутиена. Ние всички страдаме от стрес. Това е акумулиране на негативна енергия в енергийната система на човек. По този начин тялото ни показва, че нещо ни притеснява. Нивата на стрес се повишават и ние се нуждаем от някакъв вид освобождаване. Някои хора прибягват до транквиланти, например цигари, алкохол, кафе, храна, сладко, чипс, за да се отпуснат от тежкия работен ден. Но тялото има навика да акумулира много стреса и вие го почувствате, например, като постоянно се въртят мисли в главата или чувство на безпокойство, на страх. Дори може да го усетите физически в тялото. Техниката, която ще ви покажа, може да се ползва по всяко време и в много различни ситуации. Може би просто сте ядосани на себе си. Или се стресирате за работата. Някой колега ви дразни. Още по-лошо, шефа ви е дал задача в последния момент. Ядосани сте на някой от семейството. Не го изкарвайте на децата. Просто използвайте тая уникална техника. Нека да започнем. В следващата минута просто помислете за това, което ви стресира, за ситуацията или за човека. Къде и как го чувствате в тялото? Каква е емоцията? Успеха на ТЕС се дължи точно във факта, че вие ще се фокусирате по нещо конкретно. Може би чувствате топка в стомаха, или имате стягане в областта на гърдите, или раменете и вратът са ви сванати. Това всичко са, за съжаление, признаци на стрес. Така че, помислете за това, което ви стресира. Какво чувствате? И къде го чувствате в тялото? Как го чувствате? Сега ще ви покажа как да ползвате ТЕС, т.е. ще ви покажа точките и това ще бъде комбинирано с някои твърдения. Правете това, което правя аз и повтаряйте, което аз казвам. И започваме. Под окото. Чувствам се стресирана. И въпреки, че се чувствам стресирана, избирам да се чувствам спокойна и уверена. Вдишайте дълбоко и издишайте. Преминаваме към ключицата. Чувствам се наистина стресирана. Чувствам се много стресирана. Помислете си, къде сега чувствате стреса в тялото си? В стомаха ли, в гърдите ли или на друго място? Фокусирайте се там, докато стимулирате акупунктурните точки. Вдишайте и издишайте. Отпуснете се и нека това негативно чувство си отиде. Преминаваме към следващата точка. Под ръката. Чувствам се стресирана. Чувствам се неспокойна. И въпреки, че се чувствам по този начин, аз решавам да оставя това чувство да си отиде.
Животът е прекалено кратък, за да се фокусирам по стрес. Избирам да се чувствам спокойна и уверена. Вдишайте дълбоко, издишайте и отпуснете. Нека това негативно чувство да отмине. И така, това беше. Може да опитате тази техника в различни ситуации с потупване по трите точки. Или може да стимулирате само точката под окото. Тя е свързана с чувството за страх и с чувството за свиване в корема. Казвате си: избирам да се чувствам спокойна и уверена. Избирам да се чувствам спокойна и уверена. Вдишайте и издишайте дълбоко няколко пъти. Нека всички тревоги отлетят. И правете това по няколко пъти на ден. За 2-3 минути. Или когато ви е нужно, когато сте в стресирана ситуация. Например, използвайте, когато седите в задръстване. Използвайте ефективно. Потупвайте по точките на ключицата. Това са точките, които са за създаване на хармония. Или когато седите на опашка в магазина. Използвайте времето ефективно. Потупвайте се. Това не ви коства нищо. Пробвайте тези техники в различни ситуации за около седмица. И така, не прибягвайте до транквиланти. Просто стимулирайте тези няколко ключови акупунктурни точки. И вие ще почувствате на момента огромна промяна. Това е краят на моето видео. Ако сте забелязали ефекта на ТЕС, посетете моя YouTube канал, който съдържа набор от клипове с инструкции за ТЕС за много и различни емоционални проблеми, също така и за здравословни проблеми. Предлагам ви дори да си запишете частна сесия с мен по Skype, за да работим обстойно с вашия конкретен проблем за постигане на най-добрия резултат. В повечето случаи 2-3 сесии са достатъчни, за да забележите огромно подобрение. Изпратете това видео на вашите познати, публикувайте го на Facebook, така че всеки да може да се възползва от този безплатен съвет. Подарете си един безценен подарък. Вие го заслужавате.